с пълна готовност. Предстои с госпожа Бъчварова днес и утре да коментираме този въпрос. Предвиждаме да направим една съвместна конференция, за да изясним пред вас всички въпроси. Що се касае за готовността, не, напълно сме подготвени и готови да вземем участие. Това трябва... Ние неведнъж сме казвали, че бихме могли да участваме с наши формирования, но нека утре да уточним тези подробности. Варианти да. Бивши военни? Да. Ще могат да извършват съвместни патрули с гранична полиция, разбира се, но логистика имаме и към днешна дата. Знаете, че от средата на месеца през миналата година участваме. Подкрепихме гранична полиция, Министерство на вътрешните работи, всички ресурси, които разполагаме. Така и ще продължим. То е написано в мотивите, очаква се засилен миграционен натиск. Това е основната причина. С затоплянето на времето обикновено така се случва. Но наистина по този въпрос бих искал да ви помоля за малко разбиране. Нека да проведем тази съвместна среща с госпожа Бъчварова днес или утре. Ще направим пресконференция, ще ви поканем всички за изясняване на всички въпроси. Да кажете защо... Точно по този повод ще направим тази съвместна среща между наши специалисти и експерти, експерти на гранична полиция, на която ще уточним всички подробности по тези въпроси. Вярно ли е, че допуска на Росица Русева е отнет заради регистрация за проституция преди години? Това е много, много неприятен въпрос. Нямам такава информация. Още повече, тя ми предостави документ от МВР, който се уточнява, че тя не е регистрирана. Така че мисля, че това е... Не знам, нека да... А имате ли вие и госпожа Русева участие? Участвали сме тук. Имотната така сделка в кавички за отнемане по неправомерен начин имота на инвалид за медицина. Това не отговаря в никаква степен на истината. Моля ви се, това са... Сдружението... Добре, сдружението е регистрирано по идея и решение на управителния съвет на БЗНС. Той е във връзка с дейността му е да развива благотворителна дейност, да организира семинари, да издава литература, да подпомага вестника и така. На обща работа ли е още не. Не, на работа. Тя напусна след цялата тази атака и помия, която не е справедливо. Вижте, аз съм силно обезпокоен от това, което се случва. Защото аз не знам откъде идва атаката, но госпожа Русева е завела две дела. Госпожа Русева е поискала от ДАНС да й бъде предоставена информация и да й бъде обяснено откъде и как е изтекала, ако въобще има такъв доклад. Защото аз не съм получил до момента никаква информация, която да потвърждава това. Още повече това, този въпрос е към ДАНС. Да. Не би следвало. Обраната е част от националната сигурност на страната и не би следвало. Нямам безпокойство. Благодаря ви. Добре, а за двете дирекции? За границата утре. За двете дирекции утре. Какво постигате по този начин? Постигаме по-голяма ефективност. Все пак за тази година и няколко месеца имам наблюдение. Считам, че работата там ще бъде оптимизирана. Правим всичко възможно тя да бъде прозрачна. И вие ще видите конкретните мерки още в следващите няколко дни. Лицето, което ще разпределя парите, уволнено именно за подозрение в корупция. Не съм казвал подобно нещо. Не сте го казвала, ама медиите са го казали преди много време. Това е друг въпрос. Добре, благодаря ви. А може ли само да кажете, Русева, по кого ви дела? Благодаря ви. Попитайте нея. Да, попитайте нея. Попитайте нея. Ние и сега сме на българската граница, така че това ще преценят гранична полиция и МВР. Те са водещи в този случай. Ние ще подпомагаме. Какво прецените, какво точно могат да правят тези хора на границата? Ние знаем какво. Правомощията са ясно записани в Конституцията и законите на страната. Оттам насетне ние ще изготвим обща инструкция, която ще бъде приложена по отношение на тяхната дейност. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.